Приключи и третото издание на кампанията Да оставим следи, която събира средства за недоносени и тежко болни деца. За повече от половин година пред обектива на Велислава Ножарова позираха различни публични личности, които пресъздадоха култови, филмови и приказни герои в името на каузата. Кулминацията на инициативата беше благотворителният търг с нощи, на който бяха събрани почти 32 000 лева. Участниците наддаваха за 26 от арт фотографиите на Велислава Ножарова, а снимката с Ивелина Муравенова и бебе Ема беше продадена за рекордните 4 000 лева. След наддаването, примата на българската естрада Лили Иванова изнесе бутиков концерт с нейните музиканти.